Ще ви покажа как можете да си заснемете екрана на по-стара версия от Android, например Android 4.1, какъвто имам аз. Ето, трябват ви тези две програми. Recordable Free, можете тая или Proto. Аз не правя разлика, не съм си изтеглял Proto, не мога, просто не го намирам. Или по-скоро не ми се плаща. Имам Aptoide, но не го намирам там. И Recordable активатор. Той ще ви се изтегли автоматично. Така, изтегляте тези двете и с USB го привързвате към компютъра. Така можете да снимате. Ето. И просто... Да, така можете да си снимате на телефона екрана. Хубаво. Просто това е за мен най-лесният начин. Не е нужно да си рутвате телефона и ако искате да научите повече или да гледате Minecraft, аз ще имам видеота в изобилие след някой друг ден ще почна да качвам на Survival. И чао от мен. Bye!